Германският канцлер Ангела Меркел обяви, че няма да позволи на германска земя турските граждани да участват в евентуален референдум за връщане на смъртното наказание в Турция. Лидерите на няколко други европейски държави вече също заявиха, че подобно допитване е недопустимо. Меркел подчерта, че Берлин няма да позволи на живеещите в Германия 1 400 000 турски избиратели да участват на подобно допитване. Няма да дадем разрешение за нещо, за което не сме задължени да направим. Например, категорично няма да се съгласим за смъртното наказание, каза германският канцлер пред местна медия. Лидерът на социал-демократите и кандидат за канцлер Мартин Шулц призова живеещите в Германия турци да не участват в допитването за смъртното наказание, тъй като това е в разрез с ценностите и конституцията на страната. По-рано тази седмица говорителят на германското правителство Штефен Зайберт заяви, че кабинетът ще предприеме всички мерки, за да не допусне гласуване в Германия на възможен референдум за връщане на смъртното наказание в Турция. Именно този евентуален референдум може да се окаже причина за затваряне на вратата на Турция към Европейския съюз. Председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер нарече намеренията на турския президент Реджеп Ердоган най-червената от всички червени линии и заплаши южната ни съседка с прекратяване на преговорите за членство в общността. Турция отмени смъртното наказание през 2004 година в опитите си да се присъедини към Европейския съюз.